Здравейте! Започва поредното русенско издание на Знание БГ. Сещате ли се за произхода на думата университет? Идва от латинското слово за общо, цяло. Общност от учители и учени. Днес като че ли повечето от нас свързват университета с възможността за получаване на документ за висше образование, а по-малко с място, на което се развива наука. А това струва ми се по-важното, водещото. Ето такава гледна точка ще потърсим в днешното издание. Какви са възможностите да растат като учени младите хора? Какви перспективи им предлагат научните разработки? Ето какво сме подготвили днес. Повишен интерес към докторантурите в Русенския университет. Какви възможности дават акредитираните 41 докторски програми и какви продукти произвежда научната дейност на университета? Децата от детските градини и училищата в Русе засаждаха дръвчета и се учиха на любов към природата. Акция на Lions Club Сексагинта Приста и общината. Русенското спортно училище. Предизвикателствата на съвременността и възможностите за обучение и реализация. Спортът и дисциплината. Как се изграждат истинските шампиони. А сега казвам добре дошла на заместник ректора на Русенския университет, професор доктор Диана Антонова. Тя е с ресор научно-изследователска дейност. Казахме си предварително, че има много голямо разнообразие, много голям избор от предложени професионални направления. 41. Професионалните направления в Русенския университет наистина са много, защото ние сме многопрофилен университет и бихме казали, че всъщност има само още един такъв в България. Това е Софийския университет. С тази разлика, че при нас са повече направленията, които са в областта на информационните, комуникационните технологии, инженерните науки, но може да се каже, че вече почти 50 на 50 имаме и хуманитарни и социални науки. Повишава ли се интересът към докторантурите? Докторантурата по принцип е третата форма на учебна и изследователска работа, която след като си завършил бакалавър и магистър, би могъл да продължиш. Но обикновено интерес проявяват хора, които искат да се занимават преди всичко с научна работа. И за това всъщност можем да кажем, че има голям интерес в определени направления, там където е силата и на Русенския университет. Ние имаме повече от 40 докторски програми, които са акредитирани и то с висока акредитация, над 9 оценка по десетобалната система, което всъщност е една много сериозна атестация за привличане на докторанти от страната и от чужбина. Докторантура, добре. Какви възможности дават титлата? Какво търсят докторантите? Първо, малка поправка, това не е титла, а степен. Степен, простете. Да. Както е бакалавър, магистър, доктор. По съответната научна специалност. Докторантура може да бъде заявена или по личен интерес, защото съответният докторант иска да се развива с научна кариера, т.е. да стане преподавател в висше учебно заведение, защото законът това го изисква. Но тук като цяло са много малко местата за това, защото има пропорция в израстването и приемането на определен брой млади кадри, като съотношение хабилитирани към нехабилитирани преподаватели е 50%. Второто основание е, че има интерес на бизнеса за решаване на практико-приложни проблеми, за които се изисква една по-висока квалификация и работа на преподавателски екипи с докторанти към тях, които да решават конкретни проблеми на различните отрасли на бизнеса. Това е отговор на един въпрос. Каква е връзката между университета, простете, висшето образование и практиката, живота? Това, което казвате, е изключително важно. Казах титлата, в смисъл дали има стремеж към просто някаква абстрактна схоластична наука или точно тази гледна точка се търси, връзката с живота. И ви предлагам сега да ни кажете малко повече за това, защото аз бях много приятно изненадан какви важни
неща могат да се разработват като наука в университета, абсолютно приложими в нашия живот. Съвсем наблизо в град Русе даже. Оптимизиране на транспорта, водородната кола, проблемите с трафика. Да, първо, фактът, че сме многопрофилен университет, ние имаме 4 инженерни и 4 хуманитарни или неинженерни факултети и всеки от тях си има своите професионални направления и научни области, в които работи. Транспортният факултет е този, който дава облика на това, което вие споменахте в момента, да решава и конкретни проблеми чрез своите преподаватели, професори, докторанти. Примерно проблеми за това, кои кръстовища са изключително натоварени и рискови и се прави симулационни модели, за да бъдат дадени нови решения на този проблем. Или пък, къде да бъдат направени паркинги, които да могат да улесняват и гражданите, и обществото. Същевременно се решават проблеми и свързани с замърсяването на градската среда от автомобили, като се правят проучвания кой тип двигател, дали електрическия, дали дизеловия или пък бензиновия, дават най-голямо натоварване и това променя пък наредбите, с които се санкционират определените типове автомобили, за да се намали вредното им въздействие върху околната среда. Но едно от най-големите постижения, това е, вие го нарекахте водородния автомобил, но всъщност работата на екипите и тяхна запазена марка е с водородно захранване. Двигател, който в момента е направен като прототип за кораб по Дунава и тенденцията е да бъдат направени такива двигатели и съвместно с Академията на науките, двигател, който да бъде за тролейбус. И съответно беше дадена една консултантска услуга към община Русе за закупуването на 20 автобуса, които са електрически за създаването, нали, на една по-зелена среда. Тоест работата с зелени проекти в транспорта. Но основната сила на университета, това са информационните и комуникационните технологии и там има огромни успехи в това отношение с проекти за развитие на телекомуникациите, за наблюдението и използването различните легални приложения на дроновете в областта на изследването и търсенето на артефакти и тяхното визуализиране, наблюдението на горски масиви, на гранични територии или пък на гасенето на пожари и други природни бедствия. Има много програми, които колегите са разработили и това е с участието на докторанти. Друга област, това е в машинно-технологичния факултет. Там е много силна лабораторията по покрития. Примерно имаме инсталация, която е единствена в България за създаването на такива покрития. Едно от големите постижения, това е маската срещу патогени, не само срещу COVID, която е патентована на принципа на покритието с титан и сребро и дава 100% гаранция за защита при изпитванията, които се получиха от институтите, в които бяха направени. Тъкмо щях да ви попитам. Добре. Това са интересни продукти, реализирани в лабораториите на университета, но имаме ли реално приложение? Можем ли да видим тази маска, да видим един продукт, който съществува? Мога да ви покажа. Аз съм част от експерименталното изпитване на тази маска и затова мога да я покажа в действителност. Издържа на 27 изпирания, но тя се изпира, когато механично бъде замърсена, което означава, че почти година може да бъде ползвана. 100% защита дава, има сертификат за това. Сега в момента стандарт за качество се защитава и от тук нататък е въпросът за комерциализацията и нейното регулиране, което е проблем на законодателството. Извън нашата тема, аз така бих пожелал на всички да не ни се налага да носим маски.
Или поне още малко да ги поносим и да приключим. Но вие сте създали един интересен продукт. Тук въпросът не е в маската, а в технологията на текстилните покрития, които са направени. Какво представлява това покритие? Това покритие е отвън е титаново, а отвътре е сребро. То има огромно приложение. Значи маската е просто видимата страна на въпроса, но това са филтри за автомобили, филтри за обществени помещения и сгради, които дават изключително висока гаранция. Ами към края на нашата среща да не забравим и социалните области. Русенския университет наистина е многопрофилен и има интересни специалности. Да, и в областта на социалните, стопанските и правни науки имаме докторски програми по право. Примерно една много силна програма е Правата на човека и международни проекти, които са свързани с промяната на европейското законодателство, свързано с това и много нашумяли проблеми. Същото е икономика и управление, където пък се решават практически проблеми и много чуждестранни докторанти, включително от арабските страни, от бившите съветски републики проявяват интерес. Даже вече имаме защитили докторанти от Казахстан, съответно от Кувейт и други страни. И интересът наистина е изключително голям, защото там обучението е на английски язик и дава наистина възможно широко приложение. Но общото между всички програми е това, че имаме голяма библиотека на докторанта, която е виртуална, изградена и е пусната за свободен достъп за всички университети в България, Европейския съюз и азиатските съветски републики. И това дава възможност училището ни за докторанти да обучава включително и онлайн в момента с такива изградени виртуални курсове и студенти от други висши училища. Тоест ние сме отворени в тази система. Ами, благодаря ви. Аз предлагам така да завършим. Благодаря, професор Антонова. За мен беше удоволствие. А сега продължаваме с репортаж, чието главни герои все още са далеч от висшето образование, но уверено вървят към него. Една екоакция на Русенския Lions Club Сексагинтеприста приобщи децата от училищата и детските градини към идеята за повече зелени пространства в градовете. Вижте. След като засадиха дръвчета с деца в 12 детски градини, от Lions Club Сексагинтеприста Русе продължиха инициативата си в 9 русенски училища. Първото от тях бе средно училище Възраждане. Повечето от тези четвъртокласници засаждат дръвчета за пръв път в живота си. Важно е да засаждаме много дървета, за да се пречиства въздуха и да имаме по-чист въздух. Трябва да засаждаме много дървета, понеже те се отсичат и това влияе на природата. А ето как се засажда дърво. Първо трябва да се изкопае мястото и да се сложат дръвчетата. И след това да се грижим за тях. Трябва да има много светлина и вода. Мотото на инициаторите от Lions Club е провокативно. Не бъди дърво, засади такова. Решихме дърветата, които им даряваме, да бъдат на територията на училищата и детските градини, за да могат те да си ги отглеждат, за да могат да се грижат за тях и да виждат какво са посадили след години, че това е тяхното дърво. Събитието уважиха ръководители от общинската администрация. В съвременния свят и в обществото, в което урбанизацията на градовете става все по-голяма, това, което се случва в момента е похвално и възпитанието, което ние формираме в децата, нашето желание е да продължи, да се развиват, те да се грижат за тези дървета, които сега засаждат и да възпитават и своите бъдещи възпитаници в посока на това грижа към околната среда. За няколко дни бяха засадени общо 150 дръвчета, сред които ясен, явор, дъб, албиция, туя и различни плодни видове, съобразени с сезона, в който зреят. А за децата, разбира се, освен задължение, събитието бе приключение и повод за забавление. Разбира се, освен забавление, това бе едно физическо упражнение за децата, така правим връзка към следващата ни тема. Спортното училище майор Атанас Лозунов в Русе. Казвам добре дошли на ръководителите, директора Деница Великова и на Владислав Йорданов, заместник директор, отговарящ за спортната част в училището, доколкото разбрах.
Госпожо Великова, накратко за профила на училището. Какво бихте казали? Как изглежда днес? Здравейте, благодарим за поканата с господин Йорданов и интереса към спортното училище. Спортното училище в Русе е едно от 6 държавни училища под ръководство на Министерството на младежта и спорта. Профилът, който даваме по време на обучението на нашите възпитаници, е, че в края на своето обучение те получават квалификация помощник-треньор. Разбира се, имат добра реализация, някои остават в клубовете и се реализират по така посоченото направление, други продължават да спортуват активно в националните отбори, а трети избират академичното си развитие в НСА, например, и в други университети. Как върви приема за тази година? Как изглеждат нещата? Ми още е много рано много да се каже. Приема наистина ни предстои, но поради ситуацията, която всички сме поставени, не само ние, но изобщо европейската картина, не може да се предвиди какви ще са последиците за приема. Всички треньори са притеснени, ние също като ръководство сме притеснени и как това ще се отрази на нас. Две вълни преживяхме тази учебна година. Миналата година това ни се отрази само при една. Сега не смеем да мислим. Как се справяте? Много специфичен профил имате, може би господин Йорданов. Спорта, тренировките и COVID, изолацията. Трудно е, защото когато бяха забранени тренировките, трябваше да се обучават учениците онлайн и тренировките онлайн. То е малко... Абсурдно. Несериозно, да. Но общо взето, обща физическа подготовка се правеше. След това вече, когато се реши да се правят за картикирани състезатели, когато се позволиха тренировките, стана по-добре. И реално вече нашите ученици можеха вече да се готвят нормално в залите. В момента такава ли е ситуацията? Ние видяхме вчера трениращи. В момента пак е за картикирани състезатели, такива каквито са и нашите състезатели, е позволено. И в момента е позволено за деца до 4-ти клас в образователната система. Школи. Това може би е преимуществото при нас, при учениците на спортно училище, понеже те се водят картикирани състезатели при различните клубове. Последните заповеди на министъра на здравеопазването дава тази свобода, всъщност картикираните състезатели да продължат да упражняват тренировъчната дейност и се разрешават и с провеждането на състезание без публика. Знам, че при вас могат да кандидатстват и ученици преди 7-8 клас, по-малки ученици. От 5 клас е приема при нас. От 5 клас, да. Значи 5, 6 и нагоре могат да участват. След 4 клас, всъщност всички, които имат интерес в областта на спорта, могат да заповядат при нас и да се подадат необходимите документи в срок. Наричаме училището училище за шампиони. Защо? Имаме с какво да се похвалим. Защото са излязли много шампиони и продължават да излизат. И в момента имаме доста медали, въпреки че доста състезания не се проведоха заради COVID-а. Имаме пак Ангел Русев, който миналата седмица на 4-ти в Москва стана европейски шампион. В момента Радослав Росенов от боксов клуб Русе е в момента на световно първенство и е записал една победа, дано се върне с медал. Общо взето продължаваме да трупаме медали. Да, и ако опитаме да разкажем за всички шампиони, да, всички медалисти, изобщо няма да ни, да ни стигне ефира. Русе... Много е важно. Русе и България посрещна трима европейски шампиони. Да. Това е бивши възпитаници са и тримата на спортно училище, майор Танас Сузунов. Има ли засилен интерес към определени спортове? Интересно е какво предлагате и какво търсят децата и спортистите. Има интерес към всеки спорт. Ние предлагаме футбол, борба, бокс, вдигане на тежести, кану-каяк, академично гребане, джудо. Сега вкарваме шотокан карате до. Също ще имаме от тая година прием. Колко спортове всъщност обхващате? Не ги преброихме, но са... Дистина спорта, да, може и повече. 7-8 спорта, като от колективните предимно футбола и, както каза господин Йорданов, от тази година въвеждаме прием по нов спорт, това е шотокан карате до. Треньор е наш бивш възпитаник, така че това е традиция при нас, както казах още в началото на разговора.
възпитаниците на спортно училище да продължат своята реализация и да се върнат при нас и като треньори или учители, или учители, да, по общо образователна подготовка. С вас си казахме преди да влезем, че училището има и други успехи. Участвате в конкурси, т.е. не е един спортен клуб само. Това е така. Ние сме все още млад екип с господин Йорданов, но да, благодарение и на другия заместник директор, който е утвърден в училището, е с над 20 годишен стаж, госпожа Елена Симеонова, успяхме да повишим интереса, разбира се, подкрепени от учителите по общо образователна подготовка. Успяхме да повишим интереса и мотивацията на учениците да участват в различни конкурси. Имаме успехи и постижения, с които можем наистина да се похвалим не само в спорта, но, например, в литературни конкурси и конкурси, които са на тема изобразително изкуство и рисуване. Така че на пръв поглед нищо общо изобразително изкуство със спорт, но нашите ученици са талантливи и са всестранно развити. Мога да спомена Богомила Николова, мога да спомена Веселин Златински от 8-ми клас, който е, въпреки че е спортист, е хуманитарно насочен и взема участие в конкурси по изобразително, литература и по английски език. Така че... Да, не, в никакъв случай не трябва да сблъскваме спорта с интелекта, с културата, с моженето и знае. В никакъв случай можем да изредим безкрайно много бивши и настоящи спортисти, които се изявяват на... Спорта възпитава и, на... да, и обучението в спортното училище е по-различно, защото акцентът е 40 минути, нашите ученици да са мобилизирани, изкарват 2-3 часа преди обед, изкарват след това тренировка, имат си обяд, разбира се, те се ползват с привилегията под шапката на Министерството на младежта и спорта да се хранят с купони на купонната система. Така че след това отново се връщат за 2-3 часа и отново са на тренировка, на дворазов режим на трениране. Така че обучението е 40 минути, максимална мобилизация, така както е в залата, да, по съответния спорт, така и в училище. Изпреварихте въпроса ми за дисциплината и спорта, за ролята на спорта към дисциплината, към дисциплинирането на личността. И аз като бивш спортист ви задавам този въпрос. Колко е важно, особено в такива трудни моменти на изпитания, на предизвикателства като днешни. Спорта учи на дисциплина, едното без другото не може. Значи, за да постигнеш високи спортни резултати, трябва да си много дисциплиниран, да се лишаваш от много работи, трябва да се отдаян в залата, както и на училище, по същия начин. Ами, аз ви благодаря за този разговор. Пожелавам успехи на вашия млад екип. Ние благодарим. Направихте ли година, между другото? Да, да. Значи на една година станахте като ръководители. И живи... ако ми позволите, прощавайте за прекъсването, ако ми позволите, искам да благодаря на цялата училищна общност. Искам да благодаря на родителите, които също подкрепят нашите усилия да задържим дисциплината. Искам да благодаря на всички колеги от спортното училище, на учителите, без която подкрепа ние не можем, на учителите по спортна подготовка или така наречените треньори, на чието плещи е трудната задача да реализират приема. Благодаря на всички, без които ние не можем всъщност. И аз ви пожелавам успех и така да завършим. Благодаря за разговора. И понеже бяхме на темата спорт, завършвам с мисълта на древногръцкия философ Сократ. 5 века преди Христа. Човек няма право да бъде аматьор, що се отнася до физическата форма, казва той. Истински срам е да остарее, без да види красотата и силата, на които тялото му е способно. Припомням и най-известната древногръцка максима. Здрав дух, здраво тяло. Дали в българските училища и университети днес физическото възпитание и спортът присъстват до толкова, че да дават достатъчно здраве и самочувствие на младите хора? Това е нещо, над което имаме много сериозно да мислим. Всичко добро и до нови срещи!